Как ми падна учебника? Какво става? Как ми падна учебника? Как падна? Ох, не мога да разбера. Как падна този учебник? Пак добре няма. Това е много... Това... Какво? Чакай. Ох, трябва да правя книга. Ох, ей, книгата пада. Е така. Добре. Ма какво става? Как ми е паднал учебника сам? Аз не мога да разбера как стана това. Добре, че моделирах това и е по-добре. Ма тия други... Четири ленти, какво да ги правя? Тия 4 ленти, аз какво бихме, не знам какво да ги правя. Пристигна ми сандвича. Колко вкусно! Така че малко ще да го оставя тук малко да тако. Ама сега пак. Аз продължавам да спя. Как ми падна сам този учебник? Как сам падна този учебник? Не мога да разбера. Паднах. Заболя. Пак паднах. Стигна нещо ми се сторило. Не мога да падне сам. Такива неща не съществуват. Там, като бях сам вкъщи, се случва много страшни неща. Сега и тук. Нещо си въобразявам. Паднал е просто така. Сигурно съм го бутна. Няма как. Но поне днес взимам нови пантофи. Яки моите нови пантофи. Но сега е време да пробвам сандвича. Така. Много вкусно. Добре. Видео има. Отървник. Къде са ми били висулките? Къде са ми били? Под елхата са ми били любимите ми висулки. Да си ги сложа. Аз търсих толкова време и ето къде. Как мога да ги загуба тези висулки? Не мога да разбера. Те са толкова яки. Ето така. Толкова са яки. Майко, дай да ги гледам. Чакай да ги оставам. Тук ще ги прибера в кутията. С диамантите. Пак падна сам този учебник. Как
Пада сам. Не. Нещо е. Не е наред. Мисля, уния звуци там. Не знам. Ох. Ама това ми е много яко. Трябва да го попълна. Да, чакай да пия вода. Тук ще остава. Ай, какво да пиша? Добре. Кръбим кръбом. Кръбим кръбом. Това е добре. Продължавам да ям. Много вкусно. Какво беше това? Трябва да проверя. Това е скелетно нарял човек. Какво? Кой го е изпратил? Кой е изпратил това нещо? Какво? Кой е изпратил това страшно нещо? Това е скелет на умрял човек. Майко. По-добре да не го пипам. Много е гнусен. Не трябва да го пипам. Ще го оставя тук. И не го пипам. Йо.